Таванско помещение като от приказка. Днес ти показваме последния етаж на нашата къща за гости. Сега ще се качваме към най-хубавата стая. Не, че най-хубавата, хубава, но наистина доста. На последния етаж, нали? Да. И всеки случай се изготвим така. Добре. Тук може да си седнем и да четем. Има едно барбаронче. Може тук да седнем да си говорим. И тук да режем и да вземем шкафчета и да видим. И диванче, много хубав килим. Барбаронче такова. Куфър за красота. Столче. Стените са рисувани, нали? Да. Хубави перделите в тон с стените. Имаме такова горно прозорче да Гледаш небето. Да. Ние сме гости, къща с двор, където да организираш своите събития. Последвай ни за още!